Здравейте! Казвам се Юлия Йончева и живея от около 30 години в Виена. Имах проблеми с пародонтозата от около 15-20 години, може би, които трудно се поддаваха на овладяване и от година на година положението ставаше все по-зле. След като загубих една голяма част от зъбите си, реших, че трябва да се предприеме нещо по-радикално в това отношение и потърсих информация. Най-добрата беше тази от моя братовчетка, която преди около 7-8 години беше получила чисто нови зъби при доктор Станчев в неговата клиника във Варна. На прегледа, съпроводен с панорамна снимка и компютърна томография, се установи, че има твърде малко кост, но това не попречи на доктор Станчев след 10-минутно изследване на моите резултати да се реши на операцията. На първия ден получих импланти на горната челюст, на втория ден на долната челюст и след още 2-3 дни аз получих прекрасни протези. Те изглеждаха толкова добре, че аз реших, че съм свалила 10-15 години надолу. Едно, че първо се здобих изобщо със стабилни зъби, второто, което е просто цялото ми лице имаше абсолютно подновен вид. Трябва да ви кажа, че не получих абсолютно никакви болки, никакви усложнения. Единствената болка, която имах, беше докато заздравяха инжекциите за упойката. Оттам нататък всичко беше перфектно, стабилно и вече след половин година аз нямам абсолютно никакви оплаквания, никакви проблеми и се радвам на прекрасните зъби. В този смисъл бих искала да благодаря на доктор Станчев за неговите изключителни умения и за неговия изключителен професионализъм и на неговия прекрасен екип, който абсолютно професионално също се справи с всички задачи около моите супер проблематични зъби. Благодаря!